Здравейте и добре дошли отново на моя YouTube канал. Имах планове за съвсем различно видео, в което да разгледам енергията на новолунието в Телец, което ще е на 8 май. Но пък така интуитивно усетих, че голяма част от вас имат нужда от друг тип прогноза, в която да разгледам заедно с картите предстоящите промени, това, което ще се случи в рамките на следващия един месец, от момента, в който попаднете на видеото. Уча се да се доверявам на своето вътрешно усещане, на своята интуиция. Понякога е доста трудно, понеже съм човек, който е доста рационален и непрекъснато така слуша своя разум, своя ум. Но пък за сметка на това интуицията ми е доста силна, но има моменти, в които така я потискам, което е грешка. И затова днес се доверявам и ще направя такъв тип прогноза. Тя ще бъде с варианти. Смятам, че така ще ви бъде и по-интересно. Сега, тези от вас, които не харесвате такъв тип прогнози, аз може би всеки път го казвам, гледайте цялата прогноза, цялото видео. Смятам, че във всеки един вариант ще откриете понещичко за себе си. Добре, хайде да видим. За първи вариант, какви промени идват към вас? Изобщо идва ли промяна или по-скоро нещата ще останат на същото ниво? Идва ли промяна за първи вариант до един месец? Каква ще бъде тя? Каква промяна идва за втори вариант до един месец? И каква промяна ще се случи за всички, които ще изберат трети вариант. Добре, и тук ще използвам и други карти. Докато си избирате вариант, първи, втори, трети, ще разбъркам и другите карти. Са оракулски. Така. Да видим каква е промяната за първи вариант до един месец от момента, в който гледате това видео. Промените ще бъдат свързани по-скоро с ваше лично партньорство. Тези от вас, които са във връзка до един месец, ви очаква промяна в нея. Сега, тези от вас, които обаче не са в отношения, нямат никого до себе си, до един месец ви очаква ново партньорство, нова любов или ново приятелство. Ако тук се вълнувате от бизнес, от работа, от професионална реализация, кариера, най-вероятно ще влезете в партньорство, в съдружие с друг човек, заедно ще си стиснете ръцете и ще създадете нещо креативно, нещо творческо. Но определено за първи вариант, това, което излиза като информация до един месец, е, че ви очаква ново партньорство, ново съдружие, ново приятелство. Изобщо, като че ли доста често ще се съобразявате с другия. Не с другите, не с себе си, с другия. Тези от вас, които имат представа от астрология, представете си, че това е десцендента, седми дом. Така че, определено един доста креативен, творчески период идва към вас до един месец. Буквално може става въпрос и за годеж, и изобщо за влизане на едно ново ниво. Някакси много ще се усещате с партньора. Просто ще се слеете и виждате тук как имаме разлика в кожите, едни различни хора, от които обаче вижте каква енергия излиза. Просто ще се слеете на енергийно ниво. Така наречените сродни души. Две чаши, които всъщност са пълни с любов, с енергия, с разбирателство. Какво още идва за първи вариант? Като промяна до един месец.
Ами определено промяна в вашия близък семеен кръг. Възможно е до един месец да ви предстои много важно събитие. Сватба ли ще бъде, рожден ден, юбилей, кръщене, някакво мероприятие, събитие, което ще организирате с още един човек. Изобщо ще се включите в някаква голяма група от хора. При други може да става въпрос за задомяване, за преместване в нов дом. Изобщо да помислите за вашия кръг около вас, хората, които ви заобикалят. Възможно е дори да мислите вече и за детенце, за задомяване, за партньорство. Много хубави, между другото, промени идват към вас, свързани с вашата общност. Или ще влезете в някаква нова група, комуна, група по общи интереси. Изобщо дори може да започнете някаква дейност, която е свързана с повече хора, да разпространите своите идеи, своя бизнес, да организирате семинар или да присъствате на такъв. Изобщо много, много хубав и важен период. Хайде да видим още. Първи вариант. Промени до един месец. Близнаци излиза тук като енергия и като знак. Сега, това, че може би така доста хора със силни близнаци в картата може да гледат, но силен месец за комуникация. След някой друг ден и Слънцето ще влезе в Близнаци. Има време, разбира се. Сега сме все още в енергията на Телеца, докато снимам видеото, но все пак и Венера ще влезе в Близнаци, Юпитер на 17 май също. Така че един много силен подем, свързан с комуникация, партньорство. Вижте, и тук също имаме две лица, две жени тук също. Като че много добър период и за обучения, изобщо за пътувания, нови контакти, да обърнете внимание на общуването, на споделянето. Може дори тук много да задълбаете върху обучение, кратки пътувания, партньорите, близките хора, съседите. Знаете, че близнаците управляват трети дом, домът на съседите, на близката ви среда, на кратките пътувания, курсове, образование, това, което всъщност прилагате. Работа с ръце. Тук определено бих казала, някои от вас може да се явят на интервю, на кастинг, да развият някакво хоби, изобщо да има доста раздвижен период за вас. Периоди на двоумене, на колебание, но и пък на доста активна комуникация. Така че да, това, което идва към вас, ще бъде промяна в партньорството, нова среда, нови приятели, нови хора, нови контакти. Това е, което излезе за първи вариант като промяна. Хайде да видим за втори вариант. Каква промяна идва към вас? По-скоро няма да я усетите като външна промяна, ами като вътрешна. До един месец ви виждам по-затворени, дистанцирани, като едни отшелници. Сега може да се посветите на духовна дейност, духовна работа, на самоанализ, може да започнете работа с терапевт, някакси дори да вдигнете вибрациите. Какво още? Може да се преместите някъде на тихо, спокойно местенце, дори да някакси не да отхвърлите така модерния живот, който ни заобикаля, но по-скоро да страните от него. Като че ли по-интровертен период се очертава за вас, може да останете сами със себе си или да прекарате няколко дни просто в тишина и в спокойствие. Прекрасен период е за обучения, прекрасен период е за търсене, за анализ, за дълбаене, ама защо това ми се случи, дори за една ретроспекция, някъде да отидете дори на планина, на разходка, но да останете насаме със себе си. Имате нужда от отговори, имате нужда да се позатворите в себе си.
Може би до един месец ще наблегнете доста на книгите, на учебниците, изобщо на търсенето на важна информация. Коя съм аз? Кой съм аз? Вървя ли по моя път? Имам ли нужда от време за себе си? В една доста такава единична учебническа енергия, като грандиозни промени не, но може да останете повече време сами със себе си, да видим още промените до един месец. Промените могат да бъдат свързани с конкретна стая от ваше жилище или пък с вашия личен свят, като че може да си смените дори и квартирата, и имота, може да продадете жилище или пък да направите ремонт, преместване като че ли също. Може да останете повече време в къщи, в някаква стая, където ви е уютно, комфортно и така си работите и дори си размишлявате. При някой може да става въпрос и за раздяла също, но повече време може да останете в дома си, в къщата или в апартамента. Може да посетите хотел, хостел мъничък, семейна стая, там където обичате да прекарвате повече време, там ви е уютно и комфортно. Да видим какво идва към вас като промяна до един месец, втори вариант. Ами Уран всъщност е планетата на промяната, така че да, предполагам, че след дълъг период на учелничество и на затвореност, може би пък ще дойде някаква промяна. Да кажем какво може да е ново запознанство, нова работа, смяна на дома, повече пътувания, може да прекарате повече време, да кажем, в социални мрежи, в интернет, да си смените устройството, да се нагодите към новите технологии, към новите енергии. Ами при Уран е очаква и неочакваното, така че не знам, ще видим. Промяна и нови начинания, определено, може би пък и ще излезете на светло, или пък ще задълбаете много в духовното, може да започнете да медитирате доста, това нещо да си го направите и като бизнес, да разпространите някоя идея или да промените вашата гледна точка, вашия вътрешен свят, и от едни активни хора може пък да станете малко по-затворени или обратното. Много неща могат да се кажат, но нещо нестандартно и интересно се задава. Човек не всичко пък трябва да знае, така че ето това излезе за втори вариант. Да видим и за трети каква промяна идва към вас. Тя, тази промяна, вие си я отлагате от страх, може би, като че ли ви предстои пътуване или пък важен избор, който трябва да направите, ама нещо не ви стиска да скочите и да предприемете крачка, действие. Тук имаме една жена, която стои, наблюдава, мисли, мери, претегля, чуди се сега да направя ли промяната, да действам или май да си седя на комфортното местенце. До един месец не знам дали ще предприемете промяна, по-скоро може би имате такива усещания, че нещо интересно предстои. То е свързано с пътуване или смяна на града, държавата, дори може да става въпрос и за партньорство. На ръба сте, трети вариант. Какво идва като промяна за трети вариант? Ами, като че ли ви е писнало, все да не ви върви. Или си чакате някой, който се чувства като неудачник, като кръг да се задейства. Виждам тук една липса, просто липса на късмет. Като че нещата не вървят, все се закучват, все се отлагат. Някои тук може и да са в очакване, примерно финансовото им положение да се промени, да видим дали ще стане. Ами очаква ви огромна промяна и това нещо, което сте преминали сега, този невървеж, тази липса на късмет, всъщност ще ви отведат към вашия път и вече светлината се вижда. Тоест, тези затъмнения, които преминаха,
през април месец. Те са били за добро и вие ще видите защо това нещо се е случило, защо тези трудни времена са били, за да ви проправят път към светлината и към промяната. Някои наистина ще започнат да вървят по пътя си. Нещо грандиозно, нещо мащабно, нещо, което е било писано, ще се случи. Но и тук вече не можем да кажем със сигурност какво ще бъде то. Една огромна промяна и трансформация идва. Всяко зло за добро, това казват картите. Да видим за трети вариант какво идва като промяна. Ами, възможност, шансове, нещо, което е като благословия, нови партньорства, съдружия, като да тръгне късмета, щастливи случайности. Дори тук може да става въпрос и за дете, за бременност, за хоби, което да си развиете. Може да започнете, да кажем, танци или да развиете нещо, което го умеете, нещо, което ви доставя радост и удоволствие. Или пък до един месец ви предстои ваканция, екскурзия, нова любов също така, някакъв радостен период, малко по-лек, малко по-лежерен, малко по-свободен. Но да, може би пък тук нещата не вървят с дете, с бременност, но след така известен период от време, може би ще имате възможността за забременяване, разбира се. Не забравяйте, че тук се разглежда и обща енергия. Какво работа с деца също. Може да ви се даде възможност да работите с деца, да се грижите за дете. Изобщо вашето вътрешно дете, кое ви доставя удоволствие? Това също е добре тук да се запитате. Ето такива неща тук се разкриха като информация. Надявам се прогнозата така да ви е харесала, да ви е допаднала и пожелавам на всички спокойна и прекрасна вечер.